Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като се включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Ако аз съм Съседа, имам една изненада. Значи, знаете правилата. Аз искам да си остана сам. Не обичам никой да има около мен. Опала. Така, монстре? Защо монстре? Къде ще търсиш ти? Няма да ти кажа къде ще търся аз. Помощ. Гонят ме, Васе, помощ! Къде си? Някакъв кене влязах. Добре. Човек, помощ! В гаража съм! Леле... Добре? Помощ! Това ще запомня. Колега, помогни ми зад мене. Това ако не беше съседа. А с какво хвърляш? Добре, с какво хвърляш? Аз знам кой е. И аз? С какво хвърляш, кажете ми! Задържаш дясно копче и семята само като го пуснеш. Така, хора, аз излизам по един. Ела те, пиленца, при батко! Василия, бе! Да, той в началото, между другото, искаше да знае къде търси аз. Монстре, искаш ли да ти кажа нещо? Чакай, бе, това как отлучи, бе? Чао. Айде, остави ме, де. Виждя го това. И друго ще видиш. Някой да излезе да пребием Васил. Надявайте, всички са мъртви! Стой. Как успя да си измъкнеш ти гад малка? По тупито! Ах ти гадня! Остави ме да живея, де! Чухте, че се трансформираш. Муха, попаеш тук! Къде си, бе? Хвани го! Ааа, казвам да трябва, че... Йееееес! Ще бяга то! Мачкай! Ще те смачкам тебе! Ох, добре. Бягайте от мен! Не, сега съм с теб, не ме интересува. Не! Съм ти минали път беше съсед, това означава, че сега не си. Ти па ще казваш, откъде знаеш? Е така. Защото това най-малък шанс е да си ти. Ха-ха-ха-ха. Айде бе. Тук един сладур не проверяваш кахчетата. Хо-хо-хо-хо-хо. Браво на този сладур. Така? Взех някакъв бурен в ръка. Я да видиме къде има. Не се сещам къде е това обаче. Така... Чувам някакви стъпки. Ела тука, това сме аз и един друг човек. Това е заключено. Штрак ли каза? Добре, аз не мога да хвърлям. Де съм готов за държ? Тук ще има ли още нещо? О, чакайте, това искам да си го взема. Ако нещо се наложи да бягам. Айде да, искам долното шкафче, игра! А, нещо светна, някой откри ключ! Добре, чакай, аз ще те придружа. Някой откри ключ и може би го изтърва, защото не чук да го взема. Върни се в стаята, не мога да те намеря, къде си? Окей, сте добре. Ето ти фенера. Лоша идея да си там. Всичко е проверено. Човек на там, защо е заключено? Опа, тук няма. Тук е заключено. Чувам стъпчици. И аз. Тук няма. Това са моите по-скоро. Добре.
Викам си, то ще бъдари. Аз отивам да проверя на едно много интересно място. Колко вече е било? Ами... О, не! О, не! Чух преобразяване, май! Не! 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 Правилно съм чул! Къде си? Слизам към фуеето бързо! Излезам вън! Излизам! Гони ме! Смрад! Смрад, дебела! Разгари се! Чакай! На къде ходиш? Ето ме! Включих нитрото! Тук някакви пушаци от съседи и глупост. Съседа, помощ, на север! Отпред, бързо, помощ! Чакай! Идвам при кой гараж? Бягам, въртя се, около сградата, гони ме! На коя страна бягаш? На къде въртиш? Към кофите. Към колата съм в момента. Чакай, добре, ти си наобратно. Идвам. Давай да го пребием! Отварям вратата на колата да проведа за ключ. Чакай, ела да го пребием, ела да го пребием. Къде? Той стана на дете. Ето, влезе навътре. Остави го! Маглата е. Човек, ще се отровим, не влизай! А, тя... Такова ли бе? Ти чак сега ли забеляза, че трови? Або, тука не моля да се кача на това. Монстър е, дай ми кашонче! Та, нямам кашон в мен. Е, на това искам да се кача. Чай, сега ще вляза да взема кашонче. Съседа е някъде в къщата вече. А, чакай, защо толкова много хора има тука? Аз мисля, че знам кой е съседа. Е, това дете нещо не ми харесва. Бой! Гни, съседе! Гни! Чай. Бой! Аре бе, не ми дава да го ударя, човек! Не, той, вдигай го, не стой. Няма да го да видим. Чакай. Пребихме го на празно! О боже, браво. Как ли се почувствал? Абе, аз си изгубих фенера някъде. Нищо. Аз не намирам ключове никъде. Ох, пак чух някой да се трансформира. Човек, чао, помощ, влизи вътре в къщата! Колата, Расе! Чакай! Расе, отхвана ме бързо при колата! Къде си при колата съм? Колата, бързо, удари го, шибай! Къде си? Уби ме. Човек, не те виждах! Ето го! Не, шортлинг! Ох! Давай, бягай, брато! Бягай! Брат, вземете предмети! Хвана го! Расе, бързо помагай! Аре, удари, браво! А така, бой! Още бой! То хвърли смрад! Абе, ей! Смърдулка мръсна! Къде отиде? Бягай, брато! Съжалявам много! На мен ми е едно нещо много интересно. После ще го кажа. Да! Защо спряхте да биете по тоя? След като беше той! Да, именно, защо? Защо решихте, че аз съм? Аз си мисля, че е турбо, защото... И аз така си мислех, защото... Защото обикаля и не отваря. Мен ми е трудно дори да обикалям, пък ама ли да отварям. Човек, няма ли някъде бисквитка? Трябва ми бисквитка! Ох, моля те... А, намерих си! Така, чайте, ще взема една дъска. Значи аз чух преобразяване. И отидох при Турбо и той беше готов да ме замери. И аз съответно просто реших да бягам. Не, човек, аз си седа такъв... Турбо е на място, където дори не знаеш, че го има. Чакай! Аз седа и гледам, по едно време идва някаква гад към мене. Викам, аз ще хвърлям, не ме интересува. Ох, боже, разсипах! Не. Хора! Чувам стъпки. Аз между другото, първоначално ходех през цялото време заедно с този човек, който се оказа накрая съседа. Защото ми се струваше, че не е. Проверяваше навсякъде. Брат, защо е заключено? Как си измъкна? Еми ей така. То сме само аз и Турбо живи, нали? Да. О, много лошо. А ни остава доста... Аз бях намерил ключ, като ме хвана, между другото. Как да отида там, като той е заключен, човек? Кой свири, бе?
На колата. Може в колата да се свири. Чайте, защото това ще изчезне. Та гарка ще изчезне и... Аз едно нещо забелязах. При гаргите, ако вече взет ключа, пак ги показва. Човек, колко е крипи, една топка се търкаляше, затъпва се и създаваше илюзията, че е съседал. Шкафчетата провери. О! Абе, къде си... Млъкни! Ох, чух го да се трансформира. Да. Трупо, ти намерил ли си ключ? Какво дали съм намерил? Ключ! Имам един, да. Мале... Бързо отивай в лоето да го сложиш, Турбо. Човек, аз ако знам къде е това тъпо фуе... Чакай, ще по пътя. Аз чух съседа. Поди отвън, поди отвън, обикаляй къщата. Да, да. Няма, няма да е лошо да вземеш кенярче. Служи, Турбо. Да. И мавай, че може да стои на входа и да те така. Бягай! Турбо, бягай към Васил, помогни му! Бой, бой по съседа. Чакай! Васил, върни се, Турбо го хвана! Турбо го хванаха, бързо върни се! Не трябваше бе, Турбо! Нямам предмет! Айде! Аз дойдох да ти помагам! Ама аз измъкнах! Василе, на теб не ти пука за абсолютно никой. Ти гад така. Ама аз си носех сникърсче! А ние откъде да знаем, че човек, си носих? Аз носих червения... Аз носих червения ключ. Е, червен не ни трябваше, аз отключих последния червен. Трябва ти... Ти знаеш ли какъв ти трябва или да ти кажа? Сини жълт. Не, само жълт. Само жълт ти трябва. Един ключ и печелиш. Ай, тос как такава... Такова... Гата такава. Турбо, виждаш ли го съседа какво прави? Да, да, виждам го какво прави. Аз това не го знаех. Рип. Не! Отключих го! Изъкни! Изъкни! Гаден мирзив! Так му го отключих! Рипва се, рипва се. Не мога да повярвам как ме уби накрая. Това беше отвратително. За първи път от наистина много време успях да свърша чудесна работа и да открия доста ключове. Също така отключих и цялата врата, ама за жалост накрая ме спипа. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!